Добър ден, специално на здраве на всички, които в този момент са в Перник, където се отбелязва последния ден на фестивала на сурвакарските игри. Сурва, няма как времето да е по-кукерско навън, прохладничко, температури след обед от 2 до към 7 градуса, като в района на Перник се очертава температурата да е около 3 градуса. Възможни са и снеговалежи в западната половина на страната. Сутринта вече преваля сняг в някои източни райони, след обед и вечерта, предимно по планините, предимно в западната половина на страната. Поглед към планинските масиви, там освен, че ще вали сняг, ще е и доста студено. Навсякъде по основните курорти можем да погледнем, температурите остават и след обед отрицателни, а късно вечерта и рано сутринта термометърът ще показва до минус 10, минус 15 градуса в комбинация с силния вятър и с влагата. Това означава доста мразовито време. Понеделник, вторник, последните дни на този зимен месец остават със студено време, дневни температури от 0 до 5 градуса. Рано сутринта, във вторник и в сряда се очакват малко по-ниски стойности. В някои традиционно хладни части на страната термометрите ще отбележат минус 8, минус 9 градуса. Това обикновено става там, където рано призори, времето е ясно и сравнително тихо. От сряда нататък започва затопляне, което ще обхване дните почти до 9-10 февруари. Температури в обичайно топлите части на страната до 10, 15 и малко над 15 градуса. В четвъртък преминава атмосферно смущение с кратки валежи от дъжд в ниската част на страната и сняг по планинските масиви. И горе-долу такова време ни очаква. Останете сега с програмата на Нова, която е интересна до вечера.